които биха дали всичко за успеха на своя състезател или отбор. Сигурно се досетихте, уважаеми госпожи и господа, следва награждаване в категория треньор на годината. Заповяда при мен господин Христо Михалчев, общински съветник. Награда за треньор номер 1 в индивидуалните спортове Драгомир Кацаров, кикбокс спортен клуб Патриот. Повод за радост и така да подкрепят любимия си отбор.
да благодарим хората, които така помагат за развитието на футбола град Дупница. И пак още един път призовавам феновете така да идват и да подкрепят на стадиона и да завършим само Марик. Аплодисменти за Танчо Калпаков, треньор номер едно в колективните спортове. Сега Марик във втора лига, следващия сезон, защо не и в първа. Всички сме чували фразата силен отборен дух, добър колектив с характер, с воля за победа. Това са основните неща за успехите на всеки отбор. Следва да връчи приза отбор на годината. Моля да заповяда Гичка Михайлова, общински съветник. Отбор на годината в индивидуалните спортове е спортен клуб Патриот Кикбокс. Състезателите на клуба от всички възрастови групи печелят призови места в национални и международни турнири, както и световни купи. Като най-високите постижения през 2023 година са бронзови медали в двете шампионски битви от Европейско първенство. Здравейте на всички! Изключително съм радостен, че има толкова много медалисти в Дупница. Дай Боже тази година да има още повече световни, европейски, балкански, всякакви шампиони. Отбор на годината е спортен клуб Патриот. Но спортен клуб Патриот има деца, които имат родители. Благодарим първо на родителите за пълната подкрепа, защото голями шампиони се става само с подкрепата на родителите. Призоваваме на всички родители да насърчават децата да спортуват. Това е начина, като ги грабне живота, да са подготвени. На второ място благодарим на нашите спонсори Рива Спорт за подкрепата на община Дупница, която е оказала през годините и в момента пак. И дано имаме повече успехи през новата 24-та година. Благодаря. Аплодисменти за спортния клуб Патриот. Каня тук Йонко Герков, общински съветник. За следващата награда тя е за отбор на годината в колективните спортове в футболен клуб Марик 1915. Марек се завърна в професионалния футбол. След изиграни 20 мача в настоящия сезон, отборът се намира на трето място във временното класиране на втора професионална лига. Сега ще поканим отново гимнастичките от спортния клуб Радея с ръководител Радмила Христова.